Здравейте на всички в този хубав слънчев съботен ден. Тук съм, за да отворим заедно този кашон и да разгледаме съдържанието му. Купих си тия дни две колички, не няколко, от Hobby Land магазина. И сега ще отворя кашончето, за да видим какви са тия колички. Ето ги двете съкровища, които пристигнаха днес. Datsun 510 комби и Datsun 510 Street. От много време си мечтая за тия две колички и накрая си реших да си ги взема. Прекрасни модели на Mini GT Kaido House. Остана ми всъщност само една офроуд количка и ще съм събрал всичко, което искам на Kaido House. Аз не съм от тия колекционери, които и рекаварите събират на тази субмарка на Mini GT. Тъй, че няма значение този пикап. В момента го виждате на екрана си, между другото, в какъв цвят ще го намеря. Ами добре, сега ще ги махна от тия гадни найлончета, за да ги разгледаме. Виждате, тук има прозрачен найлонов стикер и тук също, който сякаш прави малко по-премиум цялото изживяване. Звярат извън кутията. Виждате отдолу колко минималистично и в същото време красиво. С този преливащ се цвят. Огромно лого Kaido House, по-малко Mini GT и модела Datsun 510, който разбира се е комби варианта. Точно така и тези огледала, както всички модели на Mini GT, са гумени за по-голяма издръжливост. Изключително прецизна и детайлна изработка на вътрешния елемент. Не са пестили нито от детайли, нито от нищо хората от Mini GT. Виждате, има си логото на Nissan, има си всичките там джунджури по двигателя. Предните колела са значително по-тесни от задните, да не кажа два пъти. Не са два пъти, ама почти два пъти по-тесни. Виждате как има roll cage и всички детайли отвътре. Включително и регистрационна табелка има. Ауспухът. И освен него, ето този много интересен тук прак ли какво е, и аз нямам представа, но много хубаво стои. Отзад виждате логото Datsun 510, каквито си искате японски надписи. И да, тук добре е да кажа, че колелата са свързани. Много ми харесва тази предна устна тук. Фаровете, разбира се, отделен елемент. Решетката също е много красива, тази тук предната. Ето го силуета на колата отстрани. Много са хубави графиките. Спрях се точно на тази разцветка, тъй като много хубав нюанс на червеното е, но в същото време графиките не са претрупани, не са някак... Не, те са претрупани, както виждате, но не са някакви натрапчеви, поне за мен. Не са дразнещи, ами бих казал, че изглежда доста приятно, така като я гледаме отстрани. Десен волан, отзад си има логото Kaido House, отпред пише Datsun. Изключителен автомобил, поне за мен. Наистина прекрасен автомобил от Mini GT. Тази марка ми харесва все повече и повече. Но пак казвам, има няколко модела. До тук имам 3 модела, още един ми остава и ще затворя цикъла с всички кайдота, които искам. А пък вече основната фирма Mini GT, там са доста моделите, които искам да събера. Как изглежда и кутийката, напълно стандартна с всички останали Kaido House кутийки, като виждате, картона е доста масивен, вътре има
е такъв пластмасов държач, който е по формата на модела, за да може като го поставите вътре да не шава наляво надясно. Ето, ляга плътно. Имаме такъв също пластмасов държач. Слага се отгоре. Количката изобщо няма къде да мръдне и се захлупва с капака. Сега да обърнем внимание на обикновеното издание, т.е. не комбито. Има същите такива лепенки прозрачни, които гарантират, че колата никога преди вас не е била отваряна. Виждате и холограмен стикер. Това, което им прави впечатление, е, че тази кутийка, виждате как е все едно имитация на дърво, ако мога така да кажа. Много хубава. Същия такъв пластмасов държач и под него ни посреща главния герой. Така изглежда и Datsun 510 не комби варианта от 1971 година, Made in China. Джантите са по-различни отколкото на комбито, но мисля, че тези ми харесват малко повече. И тук имаме този Roll Cage или Roll Bar, не знам точно как се казва. Изключително детайлен модел. Ето отзад виждате 510. Много деликатен спойлер. Фаровете отново са разположени в предната част, като отново са гумени. Няма нужда да проверяваме тази работа, за да не ги откъртим. Ето предницата. Много ми харесва контраста между мръсно-белия кремав цвят на автомобила и тия кафеви елементи. Сега ще отворя предния капак, за да видим какво има под него. Много детайлна изработка на двигателя, не е спестено от абсолютно нищо. Има си надпис Datsun и всичките чаркове под двигателя. От двата модела ми харесва повече, наистина не мога да кажа дали комби версията или тази. Определено сякаш тази ми допада мъничко повече. Ето отстрани. Силуета на колата. Наистина много прецизна изработка. Много ми харесва и това цветенце тук, отзад на задното стъкло. Виждате дръжките на вратите също са си маркирани, капачката на горивото. Задницата е много красива, пак казвам, много ми харесва. Колелата, разбира се, гумени и свързани едно с друго. Няма нужда да го казвам или показвам. Дали се радвам, че си купих тези два модела на Mini GT Kaido House? Разбира се, че се радвам, тъй като това са модели, които си струват парите. Да, цената им е по-висока от обикновените Mini GT модели, но пък и качеството е доста високо в сравнение с обикновените Mini GT. Какво имам предвид под качеството е по-високо? Просто детайлите са по-добри. По-богати бих казал, че са на детайли Kaido House и някак си правят количките си доста по-интересни. Дали си струва цената? Ами да, струва се. За това, което ви предлагат, мисля, че се струва. Да, скъпичко е, но тук става дума, че ако искате да съберете определен набор от модели на Kaido House, нищо не ви пречи, примерно, да си събирате по-продължително време средства и да си ги купите постепенно, тъй като в България Kaido House не събират кой знае колко много хора. Друго, което е отличително при Kaido House, са опаковките. Опаковките, виждате, доста по-луксозни са от обикновените на Mini GT. И личи се, че има малко по-премиум продукт вътре в сравнение с базовото нещо, което предлагат Mini GT. Ами това е за днешното видео. Исках да направя един бърз преглед на тези две колички, които са Datsun 510 комби, Datsun 510 не комби. Ето как изглеждат една до друга. Напълно идентични опаковки, но различни автомобили вътре. Много хубави модели.
Много ми харесват всичките допълнителни надписи и детайли по кутийките и тези колички заемат почетно място в колекцията ми. Благодаря ви, че гледахте клипа. Надявам се да ви е бил интересен и до нови срещи. Чао!